Вижте, аз знам, че не съм от най-добрите влогърчета, ама все пак добър съм до някъде. Нали? Нали? Искам отговор. Чухте ли? Искам отговор. Дай, вие гледате свободно време с Жорко, дърба расточедър. Не знам кога, но ще ви запозная с... Може би в този клип ще ви запозная с приятелката на Шишманка. Бети. Не Бети, а как се казваше. Сега питам, чакайте малко. Здравейте, аз съм Самара, приятелката на Шишманка. Здравейте. Да развихра ли коси за вас? Така. Ще играем на една игра, която се казва Какво има в косата ми? Ще играем и друг път с косата на Шишманка. Обичаме тази игра. Ние двете сме си. Едно в едно. Едно. Бум! Аз съм по-хубава от нея. Макар че тя мисля, че е много хубава. Тя просто... Добре, сега да играем. Добре, да видим какво има. Неработещ лазер. Да видим. Ключ. Да видим. Ето изпадаха разни неща. Ето. Добре. Това значи има в косата ми. Защото съм много хубава. Сега ще сложа червило, да съм по-хубава. Чакай, че се набарах още нещо в косата си. Още един ластик и това. Ето, не знам какво е. Добре, вземи едно. Чакайте да... майко. Добре. Очевидно нямам червило, майка ми го е взяла. Ужасно, нали? Ще да си сложа. Трябва да си сложи, но за жалост няма. Все едно. Само да ви кажа, че гледам женски сериали. И сапунки. Гледам сапунки. Много сапунки. Вижте, Шрек. Видяхте ли го? Да играй си с куклички. Аз съм Шрек. Аз съм Шрек. Аз съм Шрек. Аз съм Шрек. Чухте ли ме? Аз съм Шрек. Шрек, ти ви казах Шрек. Добре. Това беше. Малко да си постоя с вас. Заспам се. Не види да го спа на пауза. Мисля, че заспава като Шишманка. Чакайте, да видим се да спа. Тя се тръгнала, сигурно. Не знам. Майко, заболяма главата от нея. Майко. Добре, мозъчно сътресение. Добре, все едно. Довиждане от мен. Дано тя да е пуснала камерата. Сигурно не, защото и като Шишманка. Все едно. Довиждане. Дано да ви е харесал клипа. Чао!